Какво мислите за това, че в България, ако не си човек на някой или не познаваш еди кой си, не можеш да пробиеш в шоу-бизнес? Аз не познавах никой. Никой. Висял съм с първия клип, който е този, за който говориш и ти, с една касета, на която съм заснел клипа, пред кафето на БНТ. Имаше едно кафе, дето събираха всичките от БНТ, говорят и за 92 година. Съм висял там, докато бях го видял как изглежда Косо Каранов, който правеше едно предаване, казваше се музикално по БНТ, някаква класация беше... Кости забравял съм предаването, помня. Кокомания, не беше Кокомания, как се кажеш? Както и да е. С една касета и чакам 3 дни, на третия той се появи, за да му дам касета да кажа кой съм, за да ми види клипа, за да може евентуално този клип да тръгне по телевизията, ако го харесат.